Пуснето. Не бе, аз следя чуждата преса и там има големи хвалебствия за реформата в МВР в Грузия, където казват, че полицаите са спряли да взимат пътни полицаи, спряли да взимат подкупи. В Грузия какво е направено? За една вечер уволнена пътната полиция и са назначени изцяло нови служители. Това е станало при смяна на един министър и ново правителство, но с изключителна американска помощ, която е заплатила продължение на месеци, колкото си спомням, и възнаграждение и така нататък. Това е един радикален подход, който там е проработил с много пари. Тук и беха на посещение и грузински министър и заместник министри. Много сме говорили по тази тема. Това е един проект, който е реализиран. Това е възможен вариант, но дали е реалистичен за България и дали е възможен за България, това е въпроса. Дали пък всички други механизми са изчерпани, за да можем да кажем, че трябва да се прибягва до него. Ние в момента гранична полиция по линия на КАТ приемаме варианта ротация на служители и контрол върху тях. Как да ви кажа, мен също изключително много ме дразни, който някой познат ми каже, че са го спрели на улицата и са му взели 20 лева или 10 лева. Това е нещо много грозно и не са случайни тези акции, когато цели групи от служители и звена бяха арестувани и след това предадени на съд. И все ми се струва, че този процес е намалял. Разбира се, не е изкоренен. Той не е само в МВР. То МВР не може да бъде някаква избирана клетка на обществото, в която всичко да е перфектно. В останалата част на обществото това да не е права. Той е една представителна извадка на цялото общество. Много е важно обаче да има воля за справяне с този проблем. Грузинската реформа нещо ще възприемаме или за сега оставам като последен вариант? Грузия едва ли може да бъде точно пример за всичко, което трябва да се прекопира, всичко е въпрос на някакви национални особености. Разбира се, аз това питам. Така че грузинската реформа не е на дневен ред при нас да се върши по този начин. Единственият шанс е да дадем повече простовна работа на вътрешна сигурност и винаги, когато има такива симптоми на корупция, те да бъдат оповестявани, за да има и превентивен ефект. И хората да бъдат отстранявани, изолирани от тази среда. Добре, благодаря. Колега, ние една снимка да направим. Аз имам един